Айде. 2,25 сифтето. Сифтето. Баткико! Айде, 25 сифтето. Бърчет. Ето го. Кефала. Голямичък. Ще го премерим. Около 30 см. Ето, метър не съм го развил. Не съм го развил. Това за какво го вада? Ти си играеш там. Ето я. Рибката. На 35-38 санта. Така. Айде да пуснем. Брат ми! Ето я. Айде. Да си отива. Воблера е топ. Ето го воблера. Черноглав. На черноглавия. Да. Сигурно. Какво? Има ли? Айде, бат Кико, въжи. За януари. Той е като делфин, бе. Много е активен. За януарски пифал. Браво му е. Браво, баш Весо. Ще ги фанем, бе. Учим го фаща. Оп, ети не зари. Бръж в тази въйца много брутална, да? Да. Усеща се в ръката яко. Добре, виждам в друг. Май Весов, май да се обърне. Няма се обърне, как ще се обърне. Ще да даде тази риба. Ето го, байки
кефал. Каква е? Линкор. Линкор. Ето е приманката. Ето това ще учим кош. Ето е кефала. Айде. Кое? Лопатата ли? Не, няма ти взема сега куките да го е. Няма ти обира куките. Да. Обаче аз не мога да пъскам човек. Само му опъва, ма излезе и оттам ще отива план за това ще е. Къде ще иш? Там. И как там бе? Тя тук е рибата. Ти чакай, да, ме отворя. Рибата ври, тук ти ще ходиш. А, не бе. Какво става? Джикрик. Ай, бати Петко да му покажа аз как ги лова на джик. Къде вика той не може. Дъбенци, мъбенци. Кой ги прави? Ето ще им показвам как се лови на джик. Опа! То побелял от студ. Чак. Стига, айде. Споко. Ево е. 30 санта. Ево тук бе. Айде. Дъбенци, мъбенци. Ей, там е точно, скачиха от твоята страна, от ляво и там насреща. Еми, точно скачаха и аз фърлих и фанах. Верно е. То затова има риба. Така. 2 метра. Джикрик. Джикрик. А? Да. Гледам ги къде скачате пред тях. Е, там скачаха. Опа, следващия. Дъбенци, мъбенци, гледай какво става. Едно след друго, майка. Силиконче. А? Да. Линкор. Купувайте си силикони на линкор. Много луват. Гледай. Пускам го и следващия веднага вада. Силикони линкор. Еге. Какво ги правя? Какво ги правя? Това някой мъчил да го хваща, някой от оне черните гарги. Чакай, моето момче, чакай да те пусна. Поко. Па как се е хванал? Чакай. Не ми... Ево.
помислих, че ми глътна силикона да го ева. Ама не. Линкора е на место. Долу да е засмах риба. А? Долу изчезна рибата, аз ти казвам, страната там. Тя дойде на сам рибата. Тук да го знае. Да. Те там знаеш колко скачаха по ония края, затова дойдох. Кефиш ме как джигаш. Джигаш от дълнца. Играят, бе. Играят. И само една камера ми трябва, майка му, да... Нямам търпение. Аз габаса майка. И тогава на пролет. Това е сега февруари, ако не намалят хубаво. Да, да.